Нека сега представим хората от Петри, колегите, на които си гласувал доверие, да бъдат в листата на Петри, които смяташ, че обществото в Сандански би трябвало да приеме и защо? Ще започнем с себе си, защото може би доста хора не ме познават. Да, може би и обектива да не изглежда познато. Живко Иванов съм аз, кандидат от листата на Петри, която ще участва с номер 35 в интегралната бюлетина за изборите за общински съветници. Управител съм на бизнес информационния консултантски център град Сандански от 10 години с доста житейски експертен опит, няма да оказвам какъв. В момента съм в Комитета за наблюдение на програмата България-Македония. От преди 2 месеца съм в Комитета на наблюдение на програма Конкурентоспособност. Може би за голямата част от аудиторията това нищо не значи, но за тези, които познават европейското финансиране, могат да си дадат доста добра сметка къде участвам. Другите, които са в моята листа, която водя, това са хора, както казах, които са напълно независими, икономически, които имат собствен бизнес, хора, които имат своята гражданска позиция, хора, които може би обществото познава доста добре. Втория това е Георги Цветанов, който е бивш юрист на общината. Естествено беше уволнен, за тези, които не знаят, след изборите, интересните избори 2007 година, който в момента е адвокат. Мисля, че е доста добре познат в град Сандански. Третия това е Илия Митов, един радетел на гражданското общество, човек с доста добър експертен потенциал в областта на IT технологиите, в областта на местното самоуправление, в областта на гражданския живот, гражданското общество. Човек доста добре, мисля, познат в града. Четвъртия е Валентин Текилов, един от основоположниците на прехода във времето, познават го и него хората, с доста добър експертен опит в местното самоуправление. Доктор Бакалов, една известна личност от известна фамилия в град Сандански, който е зъболекар. Пламен Тодоров, един от най-добрите експерти, мога да го заявя, за Югозападна България в областта на европейските програми, европейското финансиране. Дамян Дамянов, менеджер на Global, е следващия. Христо Джамджиев е, може би малко по-малко известен, който е кулинар. Величка Петрова е следващия наш участник в листата. Тя е бивш главен шител на Лифта Бако Михелиди, сега има счетоводна къща. Марин Марков е след нея, който също има счетоводна къща. Виолина Цолева, финансист. Атанас Хаджи Попов, който е дългогодишен местен гражданин, цялата фамилия е дългогодишни граждани на град Сандански. И Георги Андреев, нашия кандидат за кмет на село Лешница. Виждате, че в листата има доста финансисти, голяма си част хора, които имат собствени фирми, собствени доходи, съответно юристи, медици, експерти в местното самоуправление. Аз лично смятам, че цялата листа може да бъде максимално полезна за това, което говорих на първо време, да наложим прозрачността, т.е. хора, които могат да устояват своите виждания, а на всички нас вижданията са, че трябва да има прозрачност в управлението тази община. От друга страна, хора експерти, които могат да наложат експертното начало в управлението на общината. И третото съществено, което е хора с богат житейски опит, хора с активни граждански позиции, които са необходими в отстояване на гражданските интереси и обществените интереси. Живко Иванов, кодово име Петри, местни избори 2011 Сандански. Номер 35. Номер 35.